Какво искате от съседа ви Иван? Нищо, просто да не говори такива глупости против моя адрес. Против вашия адрес. Той се ли поставя адреса ви? Точно, това е кофти нещо. Друг път установил ли сте той да ви краде от зелето? Не, аз за пръв път слагам тук зелето, както съм наборил. Не помня, слагах ли. Вие черпихте ли го преди това от вашето зеле? Той знае ли дали зелето е било вкусно? Не, искал, не съм го черпил. Но мисълта ми е, той не трябваше ли да бъде сигурен, че зелето е вкусно, за да го краде? Или просто го краде на късмет, пък каквото излезе? Той знае, че той ме вижда сутрин вечер, като го точи, като го слагах, пак ме знае. Говорили сме, викам, ти ще слагаш ли? Не ми се занимава, вика, тази година. И той беше цялата работа. Но той каза, че е алергичен и не яде кисело зеле. Той не яде, ама майка му яде. Значи смятате, че на майка си е занесъл зелето? И избяга отвънка и застана, дето и колата има гледа и аз го гледам сред нощ. Защо не извикахте по него? За кого да викам за едно зеле? Въпросът е принципен. Днес зелето, утре друго. Те бяха 9 зелки вътре, аз изядах една или две ли, другите... Ние се намираме във Варна. Варна вече се прочу и с кражбата на кисело зеле. Каква е рецептата, последно ми кажете, на хубавото кисело зеле? Как се прави хубаво кисело зеле? Ами с морска сол, най-важното това е морска сол, толкова и слагам вътре лимона или дюле и на царевеца и най-важното храна стяга зелето. Да не... А нещо за цвят? Не, нищо не съм знал, царевецата. Това е. И сутрин вечер го точиш, докато го изядеш. Не се ли опасявате този суджук да го провесвате тук? Сякаш нашепва открадни ме. Той красно слага, нямаме кражби по той нещо. Явно не обича суджук. Той стана твърд, аз правя зъби. Пробва, не мога да ям, може би там ще остане. Да краси до следващата година. Ами да.